Здравейте, приятели! Днес Гримсън ни е приготвил специален проект. Нали, Гримсън? Къде се намира? О, добре. Значи в хупара. Уау, какво е това? И какво е това в ръката ми? Какво е това? Не бягай! Защо си ми сложил този химикал Хикс? Гримсън, ще говорим след показването на мода. Добре, така, сега е време да ви покажа какво прави тази Ender Soul Hand и също така какво прави и всеки мутант в Dunk World. Не, в този ще бъде в Zek City. Така, нека ви покажа Ender Soul Hand. Когато натиснете с десния бутон, вие взимате купчета. И виждате, че можете да ги носите където и да е и колкото си искате време. За да ги метнете, много натискате десен бутон и готово. В този начин можете да удряте или да билдвате. Каквото и да е, нещо мога да си билдна. Можете да справите дори и големи. Все едно. Така, сега нека ви покажа думото. Shift, десен бутон. Да, видяхте добре, телепортирах се. Става и за добра атака. Ето и че убихме нещо. Овца. Добре, да седим този букшелф. Да го изстреляме по някой. Дървото едно деймидж. 4 по-скоро. Зависи, да кажем, това е да го сметнем за Diamond Match. Той ще удря с 7 damage. Масивен удар. Масивен удар на 7 damage. Ето, убихме го. Убихме я. И, добре, сега да ви покажа всичките мобове, които адва този мод. Нека първо да започнем с това. Това е chestplate на скелетън. Нека ви покажа какво дава. Ето, ще приличаш на мутант скелетън. Особено с маската. И бутушите и панталоните са специални, защото не, само панталоните изглежда. Ето ги. Те ти дават много интересни неща. Jump Boost бутушите и Speed 2. Това са панталоните. И вижте колко много ще скоча в момента. Аз съм като зайче. Добре, и колко бързо ще тичам. Вижте колко бързо се вървят краката ми. Добре, и сега нека започнем с другите неща. Това тук е Ender Soul Hand, която ви показах. Това тук е Creeper Shard. Нещо много интересно. Но нека отидем до гръмнатото село. Когато натиснеш с десния бутон някъде, то създава масивна експлозия. Добро е. Следващото, което ще ви покажа е Hulk Hammerant. Той се използва така. Всъщност атакува с 2 атак damage. Ето по този начин. Но само по този начин. Ако искате да атакувате с 10 бутон, ето това правим с 10 бутон. Земетрос! От това можете да се пазите много добре. Защото ако идва някакво зомби, ето по този начин, можете да правите докато не го убиете. Но, все едно, да продължаваме с това. Creeper Stats. Това работи при ето това. Spawn Creeper Minion. Ето кой нашият Creeper Minion.
В началото той започва малко крипърче, което има малък шанс да мутира. И с 10 бутон с Creeper Stats показва това. Можете да му сложите име. Нека аз го нарека Creeper. Добре, идеално име. Добре, Creeper. Сега, стани. Седни. Добре, това беше готино. И вашето малко крипърче атакува всичко, но прави рискове. Защото убива себе си. Нека ви покажа. Сега. Може би това... Оле, това е доста силно. Изглежда не става. Но той има 50% шанс да мутира от химикалът Хикс. Нека видим. Ще мутира ли? Крипър. Не мутира. Добре. Атаката, която има, нека ви я покажа. Да кажем, аз ще атакувам с това яйце. Айде, приятел, удари го. И той гърми и унищожава малко блокчета. Но все едно. Сега да ви покажем следващият моб, който е Мутант Крипър. Много опасен моб. Нека ви покажа защо. Постепенно атаките му се увеличават, но най-вече когато го убиете, става това. Чакайте. Ще разберете атаките му, когато го направите на Survival с химикал Хикс. Ето той ви дърпа и масивна експлозия, приятели. Огромна. Но когато умре, яйцето му дропва или много барут, или Creeper Shard. Същото, което ще ви покажа, е мутант зомбито. Нека го сбием с мутант Snowgolem. Тоест, ще ви покажа двойно някои неща. Имам преди, че ще ви покажа два моба в момента. Това битка. Вау! Хляпи, диаманти, кирка. Леле. Това откъде се е взело? Все едно. Да спалнем мутант зомбито. А това е мутант Snowgolem. С малко по-малка височина. И това е специалната атака на зомбито. Много силна. Обикновените атаки само земетресение. И това е всичко за мутант зомбито. Има 3 живота. И това е всичко. Нека ви покажа спаун мутант Ендерман. Но първо да махнем чудовището. И сега да спаунем мутант Ендерман. Ето тук. И той има силни abilities. И когато го убиеш, става нещо ужасно. Но в момент къде е той? Ето го. Мазя го. Ето това са неговите прецаквания. Не можеш да виждаш. Ето. Не се телепортирай, моля те. Не, ще се телепортира. Но да продължаваме. Не! Хей! Не! Чакай! Не. Добре, нека използваме нещо, което ще го победи. Не. Диамантен меч е най-добре. Но не отново. Не виждам нищо. Това е добър трик. И сега ще видим какво ще стане
с този ендерман, когато го убием. Стига де! Кога най-накрая ще го убия този? Нека видим. Ето сега, като отида до него. И нека удряме. Отказвам се да победя. Това беше мутант. И последният ни мутант, който ще бъде мутант скелетон. Та-да-да-дам! Ето го него. Нека ви го покажа в битка. Давай, мутант скелетон. Ето, има арбалетче, с което може да стреля във въздуха. Доста е бърз. И скокът му е огромен. Давай! Има готини атаки. И има една особена атака. И ето, че победи. И това беше краткият клип за Mutant Creatures Mod. И това беше от мен. Довиждане!